It seems suddenly the conference started. Welcome everyone. Изглежда изведнъж конференцията почна. Добре дошли. Днес ще бъде смесица от български и английски от моя страна. Но тъй като имаме предимно чуждестранни гости, изглежда предимно ще говоря на английски. Днес с мен, тъй като организацията беше малко хаотична, трябва да призная, аз много ще разчитам на помощта на Ася Добруджалиева. Тя ще бъде наш съ-модератор днес. Аз съм от за земята, приятели на земята България. Ще започна с няколко предупреждения. Вече знаете, че конференцията беше съкратена заради епидемията. Всеки от вас трябва да е получил лист с инструкции и ще моля всеки от вас да спазва този протокол. Знам, че вие сте алтруисти и смели хора и ще кажете, че не ви е страх от нищо, не ми пука за мене си, но в много случаи не става въпрос за самите нас, а за други хора. Коронавируса изглежда е действително коварно заболяване, разпространява се и имаме отговорност към останалия свят да се опитаме да го удържим доколкото е възможно. Сега давам думата на Ася. Че моля, сложете си слушалките, ако искате да ме разбирате. Не съм толкова, как да кажа, успешна с английския. Не, че не разбирам, но все пак мисля, че ще е по-добре да говоря. Някой да говори на български, все пак сме в България. Изключително ми е приятно да помагам днес на Геннадий в това събитие. Действително, в нашия век, в който живеем сега, когато вече всички сме реално свързани, не само виртуално, но и реално, включително и това събитие с коронавируса ни го доказва още веднъж. Всеки зависи от всеки и всеки каквото правим, а действително въздейства на всички в планетата ни. Бих искала само да обърна внимание, че това, което правим, всъщност е в много голяма връзка с дневен ред 2030, с поне три от целите, които са формулирани. Първата цел, първата глобална цел – изкореняване на бедността, втората глобална цел – достъпна и чиста енергия, и третата – в смисъл като номерации са първа, седма и 11-та. 11-та цел за устойчиво развитие на градовете и общностите. Всички вие знаете колко важно е за всички държави в света действително да полагат усилия, да се стремят да постигат тези цели. Те бяха поставени през 2015 година. За съжаление, напредъка по тях 5 години по-късно не е кой знае колко голям. И това е в глобален мащаб. Всеки един е отговорен и ще ви върна в далечните години на 1987, някои от вас въобще не са били родени тогава, когато беше създаден доклада «Нашето общо бъдеще», вероятно обаче повечето от вас са чували за него, когато всъщност цялата идея за устойчиво развитие бе развита и тогава действително околната среда стана един от трите стълба за устойчиво развитие, освен икономическото и социалното. Така че фокуса върху опазването на околната среда има вече една много дълга история и отново и отново доказва колко важно е наистина да пазиме това, което имаме за бъдещите поколения, не само ние да консумираме ресурсите на тая планета. Така че темата за качеството на въздуха и връзката и влиянието върху него от страна на отоплението е ключова за днешната конференция. За мен е изключително удоволствие да дам думата на госпожа Рене Брюел, която ще направи своето приветствие към нас. Тя е директор на програмата за сгради на Европейска климатична фондация и ще ни представи ролята на отоплението в контекста на европейския енергиен преход. Моля, заповядайте. Thank you.
Благодаря ви много, Геннадий и Асия, за поканата да говоря днес пред вас за програмата за сгради на Европейската климатична фондация. Както Асия вече каза, това е изключително важна тема и както можете да видите тук, 36% от парниковите газове в Европейския съюз са от сгради, като 80% идват от отопление. 64,7% е за отопление на пространства и бих казал, че не е възможно да се постигне глобална неутралитет без да вземем предвид емисиите от отоплението. На европейско ниво има три основни стълба. Първото е въглеродната неутралност и това е основно за декарбонацията на отопление. Трябва да намалим необходимостта от отоплението, за да декарбонизираме останалите нужди. Нуждата от отопление за домашна употреба. Не може да видите много ясно на слайда, но около 75% от сградите в Европейския съюз са с енергиен етикет D или по-зле, което значи, че са високо неефективни. Само 3% от всички сгради в Европейския съюз имат етикет А, което значи, че ние наистина трябва да обновим абсолютно целия жилищен сграден фонд в Европа, за да декарбонизираме отоплението. В същото време не можем да реновираме старите сгради до етикета А. Просто не е физически възможно или цената би била прекалено висока в сравнение с спестените емисии. Това е слайд за Нидерландия. Цената на реновиране между А и Б твърде висока в сравнение с спестената енергия за отопление. Ако сравните какво се случва между 2005 и 2016 година, може да кажем, че това е един общ поглед върху емисиите от строителния сектор. Между 2005 до 2016 за Нидерландия, Германия, Швеция и други. Ако погледнете най-долната линия, това е Дания. Те са успели да намалят емисиите си от 25%. 55%, извинявам се. В Швеция 15%. Какви са факторите за успеха за Дания и Швеция? Първо, те имаха стриктни стандарти за ново строителство. Това е първата причина. И освен това имаха общо планиране на местното отопление. Имаха и много презентации върху местното отопление и аз наистина смятам, че отоплението е проблем сериозно на местно ниво. В Дания и Швеция също така имат високи данъци върху въглеродните емисии и ограничения върху уредите на изкопаеми горива. И по този начин може да намалите емисиите до 55%. Може да видите, че някои държави членки из Европа експериментират с изключването на изкопаеми горива. Доста е ситно, не съм сигурна, че може да го прочетете,
Но държавите в зелено имат специални политики за отоплението. Разбира се, много държави имат политики за обновяване на сградния фонд, но това, което може да видите тук, е, че повечето държави се фокусират върху ново строителство. Вече не свързват новите сгради към газовата мрежа или да бъдат отоплявани на дизелови котли. И те вече са високо ефективни. Това са първите стъпки за за изключване на изкопаемите горива и след това вече може да преминем към обрана на старите сгради по същия начин. Но както виждате, само Дания и Холандия, са поемат ангажимента до 2050-та да са изключили напълно изкопаемите горива за отопление. Ако разгледате съвременните политики на Европейския съюз, ще видите, че има 4 европейски директиви, които са важни тук. Първата не може да видите, но е директивата за възобновяема енергия, която изисква от държавите членки да увеличат с 1,3% възобновяемата енергия, използвана за отопление и охлаждане. Ако не се лъжа, това е задължително. И също така да се стремят държавите членки да повишат с 1% възобновяемата енергия за местно отопление. И ако не се лъжа, това трябва да се случи до още от 2014 трябва да се случва. Значи имаме дефиниция за ефективно охлаждане и отопление. Дали е когенерация или микс. Също така изисква от държавите членки Първата оценка трябваше да бъде предадена през 2014, а следващата в края на 2020. Може да видите след директива относно енергийните характеристики на сградите, което е дългосрочни стратегии за реновация, които да доведат до високоефективни и декарбонизирани сгради до 2050-та. И всички нови сгради трябва да са с почти нулеви емисии до 2021. И последният документ изисква да се вземат мерки за вдигане на за намаляване на емисиите за отопление и охлаждане. Какви са възможностите? Сигурна съм, че след това ще получите слайдовете, ще може да ги прочетете подробно. В цялата зелена сделка думата отопление не се споменава изобщо, което за мен беше доста изненадващо. Но ако още веднъж хвърлим още един поглед, ставаме по-малко песимистично настроени, но има добри възможности в зелената сделка. Първо говорим за климатична неутралност до 2050-та. Това може да е основният двигател за декарбонизацията на отоплението. Също така преразглеждане на директивата за енергийна за ефективна енергийна ефективност. Фактически параграф 5
член 5 и 14 и тя изисква от държавите да реновират държавните сгради до най-висока степен на енергийна ефективност. И 3% от всички държавни сгради и обществени сгради трябва да бъдат реновирани на година. Също така, член 14 трябва да бъде ревизиран, за да оптимизира държавите членки потенциала за отопление и охлаждане. Това може да помогне да се бъдат развити дългосрочни стратегии за сградния фонд. Изключително важно е, важен е екологичният дизайн. Има минимални изисквания за уредите и през тази година ще започнат да ревизират изискванията за котли за отопление. И това е регламент, а не директива, което значи, че влиза в сила веднага и е задължителна, което значи, че с няколко стъпки ще може да изключим котлите на изкопаемо гориво и да въведем нови методи за отопление. Също така има и предложение за променя си имената непрекъснато, сега вече говорим за интеграция на смарт сектора. Може би знаете какво е, може би не. През септември имаме стратегически комуникации, които са съобщени в зелената сделка и ще доведат до вдигане на енергийната ефективност в строителството и също така да вдигнат целите за отопление, ефективност на отопление и охлаждане. И ревизирана политика на Европейската инвестиционна банка за отпускане на заеми за енергия и така нататък и така нататък. Ще спре до тук и много ви благодаря. Благодаря ти, Рене. Благодаря на Рене за тази подробна европейска перспектива, що ни даде. Няколко думи от мен във връзка с това, защо започнахме цялата инициатива във връзка с промотирането на идеята за програми за отопление. С Асия от Habitat сме в тази битка, може би от 2012-та, когато участвахме в работната група по програмиране на новата програма Региони в растеж, новата оперативна програма. Още от тогава започнахме с идеята, че програми за подмяна на неефективните форми на отопление трябва да се случат като нещо, което може да таргетира и темата за енергийна бедност, и темата за емисиите на парникови газове, и темата за чистота на въздуха в градовете. Разбира се, само с казване и настояване нищо не се получаваше през годините. Така през 2017-та, заедно и с колегите от Greenpeace България, създадахме един проект за такава програма. Обяснихме съвсем отворено на всички национални институции, както и на общини, които са склонни да подемат подобна инициатива, какво могат да направят, кои са домакинствата, които трябва да таргетират, кои са продуктите на пазара, които биха могли да използват и откъде би могло да дойде финансиране. Не се случи съвсем по този план всичко, което беше предвидено, но Софийска община стартираха свой малък пилотен проект, който до днешна дата вече прерасна в едно многомилионно финансиране по програма LIFE и предстои да започне използване на финансирането по оста чист въздух в нашата оперативна програма Околна среда.
Много можем да говорим защо е важен сектора на отоплението. Интересът към тази конференция беше достатъчно показателен, защото въпреки, че сега сме в доста намален състав тук в тази зала, надявам се повечето хора, които бяха регистрирани да наблюдават нашите стриминг канали и онлайн, но имахме за зала от 100 човека регистрирани над 120 участници до миналата седмица, когато научихме, че няма да можем да използваме пространството, което бяхме осигурили. За съжаление, прозореца, който имахме като възможност, се затвори. В България при последното преброяване на населението през 2011 година стана ясно, че 58% от домакинствата използват твърдо гориво, за да се отопляват. Разбирайте, това са предимно дърва и може би около между една четвърт и една трета от това гориво се падаше на въглищата тогава. Колко е променена тази картина до момента, не можем да бъдем сигурни. Останалите 40% от домакинствата използваха отопление на електроенергия, също доста неефективни форми. Прогресът от тогава до сега е това, че част от домакинствата започнаха да преминават на модерна биомаса в някои случаи, други започнаха да преминават на не най-добрия вариант на термопомпи, най-често климатици. Трябва да изчакаме още една година, може би, за да получим нови детайли какво е разпределението и дали нещо се е променило в това потребление. Има няколко изследвания, едно от които също ще покажем с гостуваш лектор от БАН, което също таргетира темата за енергийната бедност и формите на отопление. Продължаваме нашата програма с гостите ни от чужбина. Преди това само искам да кажа, всички хора, които в момента наблюдават тази конференция онлайн, могат да задават своите въпроси или да подават своите коментари в канала, който е осигурен под самия стриминг. Стриминга може да бъде намерен. В смисъл, щом гледате в момента тази конференция, най-вероятно знаете къде е стриминга, но линковете за стриминг могат да бъдат намерени на Facebook страницата на За земята. Тези линкове после ще останат и като запис, така че всички, които днес съвсем нямат възможност да се включат в наблюдаване на тази конференция, записът и на български и на английски ще остане и ще бъде разпространяван през следващите месеци. Надявам се до следващата конференция, защото се опитваме да превърнем този тип събития и срещи в една регионална традиция, която да се случва всяка година. Благодаря ви още веднъж за всички, които сте тук в залата и към всички, които ще следят от компютърните си екрани. Давам думата на Хана фон Блюмродер. I hope I pronounce it correctly. Надявам се, че правилно произнасям името. Deutsche Umwelthilfe. Една организация, с които колегите от екип Чистота на въздуха работят доста усилено през последните години. И с колегите от Германия сега ще научите всъщност малко повече за това, върху което работим, но таргетирането на най-примитивните форми на отопление, където също има много възможности и пространство да се постигне някакъв успех и прогрес по отношение на емисии и на начин на ползване. Потенциалът е огромен и сега ще научим повече от Хана. Okay, thank you. Благодаря ви. Не знам какво казахте току-що за мен. Така че да, аз съм Хана и съм от Deutsche Umwelthilfe, немската асоциация за околната среда, и се занимавам с темата от гледна точка на качество на въздуха. От няколко години работим по темата емисии от домашно отопление в нашия отдел. В първата си презентация ще говоря най-вече за това. Това е малко информация за нас. Малко е... Може ли това да го сложим от другата страна или не?
Добре. Първата ми презентация ще е за това, за националните регулации и програми в Германия. Това какво вече е в сила за малките горивни инсталации, печки. И това ние като НПО мислим по въпроса. Първо, в Германия има национална регулация за малките горивни инсталации, печки и котли, която цели стъпка по стъпка да премахне всички такива инсталации. Те трябва или да бъдат модернизирани, или подменени. Смятаме, че е много добре, че има изисквания за качество и влажност на горивата. Също за почистване на комините. Куминочистачите в Германия са много овластени. Идват поне два пъти на 7 години, за да почистят печките и комините и да проверят къде се съхраняват горивата и да дадат насоки за това как да се работи с печките. Ако има котли, също има редовни измервания, които се правят в момента, което също е доста добре. Това, от което смятаме, че може да се подобри или сме критични, е, че има много изключения за, например, открити камини, които все още може да се ползват. Казват, че никой не се отоплява с открита камина, затова са ги изключили. Също, ако има изключение, ако това е единствения източник на топлина, в Германия повечето инсталации, които горят, повечето печки на дърва, са само за вторично отопление, поне официално. Но всъщност не се знае доколко хората всъщност ги използват. Може да е много различно. Също исторически антикварни печки са изключени от регулациите. Исторически значи по-стари от 50-та година, 1950-та. Също от наша гледна точка, като цяло не може да се каже при всички тези програми, не може да се каже, че по-новите печки са по-чисти от старите. Пределните норми за прахови частици са изключително високи и може да се постигнат без да се филтрират отпадните газове. Ако искате да постигнете определена норма, трябва да имате филтър или електронен утаител. Ще продължа. Следващия слайд е за местни ограничения, за популяризиране на по-чисти уреди. Възможно е, ако градовете и селата искат да правят, да постигнат повече. Штутгарт има временна забрана. Всъщност това е града в Германия, който има най-големи проблеми с фини и прахови частици, но миналата година всичките официални замервания от станциите бяха на ръба, но едвам на ръба. СЗО има доста по-ниски изисквания за тези прахови частици. Смятаме, че има какво да се постигне още. Има и други постоянни рестрикции и ограничения за по-малки градове, като Ахен и Шафенбург, че не могат да използват печки на дърва в жилищни райони.
че и по този начин имат по-бързо изключване на тези печки, отколкото законодателството изисква. А, чудесно. И последния град е Берлин. Има законодателни изисквания, че емисиите на частици от отоплителните системи трябва да са същите като тези на газ или дизел, но всъщност това изключва до някаква степен печките на дърва, но това важи само за новите жилищни сгради и е много разпокъсано. Ако погледнете плана на града, има части, в които е разрешено, в които не е разрешено, но те искат да бъдат да имат по-холистичен подход за в бъдеще. И, например, искат да направят Blue Angel етикета задължителен за печките на дърва. Искам да поговоря за германската ситуация с екодизайна за печки и котли. Ако погледнете котлите на твърди горива тук, има разминаване с изискванията на екодизайн в Германия. Стойностите са малко по-малки. И както казах, тези мерки немското правителство поискало да запази собствените си регулации, но още нямаме решение от Съюза за момента. В момента не знаем точно какви са законодателните изисквания и за къде важат, но това скоро ще бъде изяснено. Какво смятаме за недостатък на екодизайн стандартните, ако се фокусираме върху печките, е, че има много различни възможности да се измерват частиците, особено това наистина прави трудно за сравнение емисиите на частици от различните печки и котли. И това метода, който най-вече се използва, не е особено реалистичен. Не е възможно да имаме толкова ниски емисии на домашните печки. Печките и бойлерите използват се замерва само маста, а не броя на частиците. И всъщност масата е доста интересна, защото ако имате много ниска маса и частици, имате доста високо число на малки частици. Има информационни граници. Разбира се, стои въпроса какво се случва с старите уреди, печки и котли, които все още съществуват. Един бърз скок към стимулите за пазарните стимули в Германия. Тук говорим за изгаряне на биомаса. Тези програми са доста нови. Адаптирани са. В смисъл, доста време са на пазара, но са променяни, адаптирани. И новата програма е в сила от януари. И получавате 35% финансиране за стари и нови сгради, за соларни помпи, за
пелетни печки и печки на дърва или котли на дърва, и за печки на пелети, които са свързани с водната система, с водна риза. Има лимити за емисии и ефективност. Нямаме задължително изискване за отделените частици. Може да получите финансиране за него, но не е задължително. И това е от за първата ми презентация. Втората ще може да чуете след обеда. Благодаря ви. Трябваше да е на колегите от Тузла, но мисля, че имаме малко техническо предизвикателство, така че ще направим едно бързо разместване. Александър, дали ще имаш възможност да стартираш? Просто се налага да направим малко разместване с колегите от Тузла. We need to exchange with colleagues from Tuzla. Момент. Може би ще можем да реагираме достатъчно бързо. Супер. Виждаме ли някой на екрана? Никой? Thanks for being ready. Така, а звук ще успеем ли да извадим? Ще успеем, може ли само да помоля да менажира, за да извадя звук? Разбира се. Само още кратък момент на техническа пауза. Аз само ще си позволя да кажа няколко думи за следващата презентация. Тя е изключително интересна, защото колегите от Тузла всъщност започнаха един много амбициозен проект, и то е за подмяна на неефективни форми на отопление в домакинствата с термопомпи. Програмата се финансира с средства от местната въглишна централа, които имат за цел да създадат определени офсет механизми за вредите, които причиняват на местната общност. Много интересен този проект, защото той ще ни позволи да направим един интересен икономически паралел и паралел на ефективността на инсталиране на различни форми на отопление тук на Балканите. Защото в България за сега основно се залага на подмяна на старите неефективни печки с пелетни печки, с газови котли. Много малко са, нали, тези наистина по-прогресивни нови системи, които работят с електроенергия при висока ефективност, каквито са термопомпите. И ще бъде интересен паралел, който ще направим през следващите години, когато и икономическите резултати от тези програми започнат да стават по-ясни. Влади, готови ли сме? Имаме звук. Амел, може ли да кажеш? Can you say a few words? Can you hear me? I think we do. Maybe a little. We can ask Vladi to. Can you try again? Чувате ли ме? Може ли отново да пробваш? Чувате ли ме? Супер, да. Добре. Само минутка, за да може да експортнат звука. Иво, ние сме готови. Вече имаме звук, значи можем да почваме. Мога да започна презентацията си. Да, моля. Дами и господа, чувате ли ме добре? Чудесно. Добре, благодаря. Дами и господа, аз се казвам Амел Хусич и за мен е удоволствие да участвам в подобна конференция. Работя в Тузла, в Босна и Херцеговина, и днес ще говоря за разширяващия се потенциал на локално, мрежите за локално отопление и алтернативни решения. Мрежите за локално отопление от кегенерация се ползват от 37 години. При режим 145-75 градуса, те са на няколко километра от центъра на града. Системата и
има за цел. Всяка, при тази система всяка сграда има своя собствена подстанция с термообменител, а близо до ТЕЦа всяка сграда има и допълнителен регулатор на налягането. Могат да се свързват както еднофамилни домове, така и кооперации. Но всички зони са до 265 метра надморска височина. На този слайд виждаме хронологически важни документи за строителството. На първо място беше разработена концепцията през 67-ма, през 81-ва основния проект, за да можем да построим основния тръбопровод през 92-ра. След това през 2001-ва построихме самата зона и я разширихме до 39 потребители. След това до 2011 се разширихме с 69 нови зони и сега имаме 55 зони. През 2017 беше годината, когато решихме да финансираме свързването към системата, а 2018 решихме да пуснем съфинансиране на термопомпи. Миналата година имахме планове за допълнително разширяване на системата на квартално отопление, местно отопление. На тази графика виждаме разширяването на капацитета от 2001 до 2018, където виждаме, че през последните две десетилетия е нараснал капацитета от 150 мегавата до 240 мегавата. До 2015 бяхме ориентирани към големи квартали с многофамилни кооперации, а след 2015 се ориентирахме повече към квартали, където има еднофамилни домове. В такива райони предлагаме подстанции с инсталирана мощност 2 или 3 мегавата. На този слайд виждаме първия район, в който се построи тази система през 2014. Също други три подобни мрежи в момента се строят в Батва, Мадан. Мадан има 1,5 мегавата и в момента се строи. Така че тази система за квартално отопление през последните 5 години се разви доста. Тук имаме Кула, три големи подстанции близо до ТЕЦа. Строят се още три, но имаме и проекти за бъдещето, за центъра на града и още един район. Така че през следващите две години системата ни би трябвало да изглежда така. В следващите няколко слайда ще анализирам една подобна квартална система от различни гледни точки. Тази система е проектирана така, за да се намали хидравличния ефект върху системата. Тук виждаме системата за квартално отопление, както и връзките на отделните домове.
Много е важно, че тези свързвания се финансират от общината и индивидуалните подстанции се финансират от живущите. Ето така изглежда една такава централна подстанция отвън и вътре. Както казах, с тази идея сме намалили хидравличния ефект върху цялата система, особено в по-отдалечени квартали. Също системата се управлява просто и ефективно и предлага отопление на около 200 домакинства. До днес обаче са се свързали 105. Потенциалът е за 200. Тази подстанция, която е много важна, тя е централна, изисква допълнително 32 кубични метра на час от производителя на топлинна енергия и от разпределителната система. Преди да бъде построена, симулирахме разпределението. Ако не сте запознати с хидравличното моделиране, за разлика от други инструменти, този ползва данни в реално време, за да симулира системата и това позволява на операторите да взимат по-умни решения, за да оптимизират разпределението на топлинната енергия. Така преди този проект разликата в налягането изглеждаше така. Ние сме я направили в синьо и можем да видим, че всичките ни потребители получават необходимата топлоенергия, но когато направихме симулация с инсталацията на такава голяма подстанция, се получи ето това. Тук виждаме голямата разлика в снабдяването и връщането. Това значи, че на връщане налягането е по-голямо, отколкото при снабдяването, което не е добре. Това значи, че не всичките ни потребители получават достатъчно топлинна енергия. Взехме предвид реконструкцията на основния тръбопровод, топлопровод, и след като ремонтирахме тази основна линия, получихме положителна разлика в налягането и се получава тази картинка. От финансова гледна точка инвестицията е почти 800 000 евро, което значи около 2400 евро на домакинство. Това са доста пари, но е само при 53% свързани обекти. Що се отнася до ефекта върху околната среда, той може да бъде оценен само с измервания преди и след. Не сме имали такива измервания, но предвид броя на домакинствата и тяхното потребление, оценихме потреблението на въглища и с тази проста формула по време при непълно изгаряне се произвежда въглероден окис, метан. Оценихме, че този проект намалява общите емисии с между 1000 и 2000 тона въглероден двуокис за 5 години. За да разберем положителните ефекти от проекта, ще погледнем едно проучване на чистотата на замърсяването на въздуха в Тузла
от 2016-та виждаме, че сме намалили въглеродния двуокис близо 0,5% в жилищния сектор. През 2016 и 2017 направихме карта за разширяване на кварталното отопление и с тази програма събрахме данни за площта и броя население, метода на отопление, дърва, газ и така нататък, и също изолацията на обектите. Картата изглежда така. Това не е политическата принадлежност на живущите, а метода на отопление. Зелено значи, че са природосъобразни, оранжево значи дърва и въглища. Например, в община Шисело има повече от 850 обекта и над 55% са на въглища или дърва. И оценихме, че за този район ни трябват 405 мегаватт. Така през 2019 решихме да съфинансираме инсталирането на термопомпи и външна изолация на обектите, като се покриват 50% от разходите или до 2500 евро. И така, без да имаме точни данни, не можем да изчислим точното потребление на топлоенергия. Е много трудно да оценим колко енергия се изразходва за това, но при 67 обекта, които са свързани към кварталното отопление в Тузла, предполагаме, че те се отопляват с термопомпи. За тези обекти измерихме точно потреблението на топлоенергия. И COP фактор 2,9, което е песимистична прогноза. Така, например, за януари, който е най-студения месец през 2018, оценихме консумацията на тези домакинства. При 67 изследвани обекта през януари, най-студения месец, при среден COP фактор, плащат около 0,7 евро на квадратен метър, което е доста ниска цена. По улиците събрахме данни за домакинствата и направихме изследване за дохода на домакинствата и метода на отопление. Така получихме тези графики, където виждаме, че източника на отопление е пряко свързан с доходите на домакинството. Виждаме, че бедните граждани най-вече се отопляват на въглище, а бедните, по-богатите граждани с термопомпи, електричество или от централното отопление. С цел защита на личните данни не можахме да направим социална карта по райони на града, но ако си спомним предишната карта, можем да достигнем до извода, тази карта имам предвид, че ако премахнем бедността, ще премахнем и енергийната бедност. Имайки предвид този доста простичък извод, можем също да направим и заключението, че изграждането на такива квартални отоплителни системи, при тяхното изграждане трябва да се взимат предвид всички аспекти
и най-вече икономическия, колко ще струва, също техническия аспект. Трябва да знаем какво е потреблението, каква е енергийната ефективност на къщите, за да направим адекватна симулация. Трябва да вземем предвид и отражението върху околната среда и също градското планиране, тъй като това са системи, които се изграждат за отделни домакинства, а не за големи блокове. Също трябва да вземем предвид и социалното измерение. Тази система за квартално отопление няма конкуренция, когато става въпрос за комфорт и разходи по поддръжка. Тук не взимаме предвид индустрията и автомобилния трафик. Също важен извод е, че системите за квартално отопление могат да са част от решението за индивидуалните домакинства, за еднофамилните домакинства, но не са единственото решение. Системата, за съжаление, е ограничена от гледна точка намаляване употребата на въглища в нашата страна. Важни са финансовите разходи на месечна основа. В Тузла има голям потенциал за намаляване на емисиите в еднофамилните жилища, но също и в кооперациите. Има също и съществени правни препятствия. Плана ни за бъдещето е да създадем подробен регистър на Тузла с източници на отопление и начини на отопление. Така ще им знаем в коя зона как се отопляват хората, зони с термопомпи и зони с квартално отопление. Искам да завърша презентацията си с този цитат от неизвестен автор, който казва, че не сме наследили околната среда от дедите си, но сме я взели назаем от внуците си. Това е, което имам да кажа. Ако имате коментари или въпроси, ще се радвам да отговоря. Thank you, Amel. Can you please stay for a few more short seconds because we want to raise the questions to you and then have a little bit lighter technical burden later on. That's why we would like to open here a short window. Само ще искам да те помоля да говориш по-високо, защото не чувам. Да, разбирам и за това ще те помоля просто да изключиш своя микрофон, за да няма микрофония и да ни чуваш по-добре. Така добре ли? Да, добре. Ще мина из залата, ако има някои въпроси. Вече има два относно твоята презентация. Всъщност един от мен и един от Асия. Любопитни сме да разберем какъв е вида термопомпи, които са били монтирани. Топлинни помпи, които имат нужда от геотермална енергия. Дали са въздух-въздух помпи? Какъв вид е техническото решение, което сте избрали? Може ли първо да зададем всички въпроси и след това ще трябва да заглушим звука? Как точно се справяте с незаконното строителство, когато трябва да монтирате нови решения? И някой, ако има други въпроси от залата към презентацията? Има инженери сред нас. Хайде, давайте. Някой? Добре.
Тези два въпроса, сега може ли да отговорите? А, имаме въпрос в залата. Само секунда. От въпрос от Петър Хлобил от Банквоч. Взели ли сте предвид като част от предоставяне на енергията на местната система да подавате енергията при висока температура, сравнително висока температура? И взехте ли предвид сезонното съхранение на отоплението? А втория въпрос е, ако температурата на системата падне до 50 градуса и да използвате за събиране на отопление от соларни източници за за жилищните сгради или опция с използване на термопомпите, които да взимат температурата от нискотемпературната система. Това са всички въпроси. Амел? Може ли само да повторите втория въпрос? Втория въпрос, как се справяте, когато имате незаконни сгради и искате да инсталирате отопление? Или незаконни сгради? Незаконно строителство. Сгради, които нямат разрешително за строеж и така нататък. Добре. Може ли сега да отговоря? Да. За първия въпрос, какъв вид термопомпи кофинансираме? Всички видове, не сме изключили нито един вид термопомпа. И трите вида, вода, въздух и така нататък. Но в града нашия опит показва, че повечето термопомпи използват водна риза, защото нямаме достатъчно пространство и нямаме място за да изкопаем, копаем дълбоки дупки за термопомпи. И втория въпрос, как се справяме с незаконното строителство, незаконните сгради, които искат да се свържат към нашата система за отопление. От гледна точка на закона въобще не би трябвало да ги свързваме, но от екологична гледна точка сме решили да свържем всички сгради, били те законни или не, към общинската система, за да намалим замърсяването на въздуха в Тузла. И относно третия въпрос, нашия колега попита за сезонното съхраняване. Сезонното съхраняване на енергия за отопление. Той попита дали използваме термопомпи, за да използваме върнатата енергия, ако съм разбрал правилно. На първия въпрос, да. Мислили сме за съхраняване на топлинна енергия, но също така имаме проблеми с пространството за съхранение и с 2,14 мегавата е размера на нашата мрежа и това изисква много пространство за съхранение. Подобно пространство е построено в Загреб. Обмисляхме го, но не сме го построили. И когато
питате за термопомпи за използване на обратната топлина. Да, имаме, но но капацитета на настоящата система за нашата мрежа е. Ние обмислихме да понижим температурата до 120, но преди това трябва да реконструираме основния топлопровод, защото тъй като е с размера 600, а ние имаме нужда от повече вода. Последните няколко години нашия приток е бил около 2000 квадратни метра на час, може би 2300, но за този размер на града с режима на дизайн би трябвало да имаме 2700-2800. Но за сега не сме постигнали такъв дебит. Това е всичко от мене. Ако имате някакви коментари, моля. Всъщност имаме още три въпроса. Първият въпрос е от Десислава Микова от Greenpeace България. И въпросът е откъде идва финансирането за съвместно финансиране на проектите в жилищни сгради. Това кофинансиране от 2500 евро. Вторият въпрос е от господин Васил Златев, който пита как са избрани домакинствата, какъв е критерия за избор. И също така един въпрос от залата. Здравейте, господин Хусич. Благодаря ви за презентацията. Бих искал да разбера каква е визията на града за доставките от гледна точка, че ТЕЦ е доста стар в Тузла. Как мислите да продължите да доставят енергия? Добре. За първия въпрос, откъде намираме пари за съвместно финансиране, всъщност е от капиталовия бюджет на града, който се планира всяка година, около половин милион и очакваме, тъй като миналата година беше първата от проекта, беше само половин милион, но за следващите години се надяваме, че тази сума ще бъде по-голяма. И за втория въпрос, как избираме домакинствата за тази схема на кофинансиране? Има конкурс, всяко домакинство може да кандидатства. И за да бъде избрано, трябва домакинството да бъде, жилището да бъде законно построено. Трябва да спазва, т.е. да подаде всички изискуеми от закона документи. И също така, ние
създавам енергийни сертификати, които определят енергийното ниво на домакинствата и тези с най-добра енергийна ефективност получават кофинансиране. За сега всички проекти, които са кандидатствали за кофинансиране, са одобрени и са получили средства. Относно третия въпрос, какво е разпределението между ТЕЦ-а и какъв е неговия капацитет? Нашите колеги започват да строят нова термична електроцентрала. Би трябвало да започна скоро с строителните работи и трябва да бъде завършена в 2023. И това е стратегическа опция за Тузла, за отопление и производство на електричество. Благодаря, господин Хусич. Надявам се, че не е било твърде сериозно техническо предизвикателство, защото получавам обратна връзка, че има неприятно ехо в началото на тази презентация, но за съжаление това са техническите ни възможности за днес. Трябва да преминем по-нататък с другите презентации и ще покани Александър Мацура от фондация РЕС, Белград. Много благодаря. Надявам се, че всичко беше наред. Да, мисля да. Имаше малко ехо, но не беше проблем, струва ми се. На английски чуваха гласът и беше малко шумно, но на български беше добре. Иво, чухме те. Моля те да си спреш звука. Имате думата. Благодаря. Чухме как се прави на Запад и в Босна. Сега се изместваме малко по-на изток. С тази презентация, бих казал, бяхме в 20 век. Аз ще говоря по-скоро за 19 век, т.е. положението в Сърбия. Ще започна с проблема за качеството на въздуха. Вероятно, това е познато във всички страни, откъдето имаме представители. Накратко, това е официален доклад на Агенцията за околната среда в Сърбия. Навсякъде, където са измервани фини прахови частици, те са били над нормата. Така че навсякъде, където имаме измервания, има проблем. Това са PM фини частици 2,5 под 2,5 микрометра. И има много голяма част от фините прахови частици са под 2,5 в Сърбия, така че имаме проблем с качеството на въздуха. Инвентара ни е несъвършен, но измерванията са несъвършени. Източниците на фини прахови частици под 2,5. 3 са от 55 такива частици са от домакинско отопление, 30 от 40 такива частици са от домашно отопление. Така че отоплението определено е основния източник на фини прахови частици под 2,5, когато са първични прахови частици. Знам, че има и вторични, но за тях не можем да нямаме измервания, не можем да кажем колко са. Бих казал, че от наличните данни все пак може да се каже, че в най-замърсените дни това са първични прахови частици, предимно от домашно отопление,
които видяхте в първия сайт. Така че има ясна връзка между отопление и качество на въздуха. Разбира се, ние говорим за енергиен преход и въпросът за декарбонизация също е нещо, за което трябва да се замислим, когато разглеждаме възможности за устойчиво отопление. Като гледаме тези емисии и качество на въздуха, тук става въпрос за декарбонизация. За съжаление, голямата част от тези фини прахови частици е именно от биомаса. Има обаче възможности за по-добро отопление и с биомаса. Чухте данните за различни страни. Те са горе-долу подобни. Наскоро имаше изследване на СЗО на 11 града в Сърбия, които показаха ползите за намаляване на преждевременна смърт, ако се намалят фините прахови частици. Интересното тук е, че ако се мине на намаление от 20 на 10, това все пак значително намалява преждевременните смъртни случаи. Според Европейската агенция за околната среда, от 41 страни Сърбия е на второ място по смъртност. Така че сме по-зле и от България в това отношение и това е много сериозен проблем. И както виждаме, е свързано до голяма степен с отоплението. Какви типове отопления ползват домакинствата в Сърбия? Доста е подобно на това, което чухме Геннади да представи въз основа преброяването от 2012. Сръбската статистическа служба прави статистика всяка година. Мисля, че тези данни са от 2017. Вероятно има и данни от 2018, но промените са много малки, така че резултатите са горе-долу едни и същи. Почти 60% от домакинствата в Сърбия ползват твърдо гориво, подобно на това, което чухме и за България през 2011. Статистиката не е много точна, не можем да кажем колко са дърва и колко са въглища от тези 60%, но огромното мнозинство от домакинствата ползват предимно дърва за отопление. И това може да се установи от различни вторични източници на данни, така че това е картинката. Мисля, че се казваше борбата за устойчиви политики на отопление в Сърбия. Доскоро такава борба нямаше. Това е ситуацията, бих казал, че почти цялото отопление е неустойчиво. Дори централното отопление идва от източници, които по-моему не са устойчиви по различни причини. Сърбия разчита 100% на изкопаеми горива за своето централно отопление, което значи, че купува скъпи горива, създава топла вода, за щастие на малко по-ниска температура от това, което чухме от Амал. Така че се гори природен газ в повечето случаи, затопля се вода, която се транспортира хиляди километри по тръби, което икономически е неефективно, но все пак е по-добро за въздуха от другите възможности. Моля. Това е допълнително. Това са различни данни. Това са дяловете на типовете отопление, независимо от това дали домакинството има централно отопление или не. Но тук се вижда, че 60% от домакинствата нямат радиатори. Това е най-високият дял в региона. Другите страни в региона имат по-нисък дял домакинства с централно отопление. И няма никаква държавна политика в тази насока, нито в Сърбия, нито в други страни. Това е един допълнителен факт, който може би не е интуитивен, но трябва да го имаме предвид.
не е интуитивен за хората от по-западни страни. Каква е реалната ситуация? Имаше наскоро едно проучване, много подробно, за домакинствата, което разглеждаше ситуацията в тези домакинства. Мисля, че най-интересното откритие, което не е ново, е, че ефективността на отоплението е 32,5%. Имаме милион много стари печки на дърва. Това са печки, които може технологично са на ниво преди 50-те години. Те са морално устарели. Това, което ме изненада и мисля, че е добра новина, е, че хората осъзнават проблема, осъзнават, че нещо не е наред с тяхната печка и са склонни да приемат една политика, която ще им позволи да си вземат нова печка. Това са данни от миналото, вече не се правят такива статистики за броя печки в домакинство. Сега единственият въпрос, който се задава, имате ли каквато и да било печка, било електрическа или на твърдо гориво, и разбира се 100% от хората, които казват да, така че това не е много полезно. Студените дни се ползва електрическо отопление допълнително, което предизвиква много високо потребление. За съжаление, въпроса за качество на въздуха не се взима предвид, както и въпроса за енергийната бедност. До тук не се взима предвид. Какво се е променило? За десетилетия положението е горе-долу това, няма нищо лошо. Най-после обаче проблема е в така попадна под вниманието на политиците, има го по медиите и този отоплителен сезон дори стана скандал. През януари правителството събра експертна група, кризисна група, която да работи по въпроса. Миналата година пак имаше експертна група по същия въпрос, която нищо не направи, но правителството обяви някои временни мерки. В някои случаи хората въобще не ги взеха на сериозно, но все пак има възможност в Сърбия, поне повече от преди, дали ще стане, ще видим, но има внимание към този въпрос. Говорихме с много хора, включително представители на правителството, също и вчера, и има интерес, който преди не съм виждал към тази тема. Докъде ще стигнем, ще видим. Какви са предизвикателствата? Те са горе-долу еднакви навсякъде. Споменал съм някои от тях тук. Нужно е да се говори буквално с милиони домакинства. Това са невидимите милиони. Те никога не са били взимани предвид в политиките на правителството. Например, Националния план за енергийна ефективност въобще не споменава милионите печки, които имат ефективност 30%, което е неприемливо. Една възможност, която много беше критикувана, но за нас е добра, е екодизайна. Новите изисквания за екодизайн естествено ще трябва постепенно да се въвеждат в Сърбия. Ние имаме огромно местно производство на печки. Това определено би било огромна стъпка напред. Когато гледате пушека, който излиза от стара печка и от нова печка с екодизайн, е много различно. Може емисиите да се намалят 20%. Особено имайки предвид, че хората горят какво ли не. Мисля, че е важно да се прилага този екодизайн. Програмата трябва да е достатъчно привлекателна. Ако обаче пък е твърде привлекателна, няма да можем да приемем всички желаещи. Субсидиите трябва да са достатъчно високи, но не прекалено високи. Обсъждаме в момента това с хората от правителството и
голям проблем, който засяга всички сектори на местно и национално ниво. Местните власти имат много правомощия, що се отнася до качеството на въздуха, но реално това са въпроси, които надхвърлят техните правомощия. Не мисля, че местните власти могат да водят в разработването на плана, но биха могли да имат водеща роля в прилагането му. Декарбонизацията в момента природния газ изглежда много привлекателен. Дали е достатъчно добър или ще се обвържем дългосрочно с източник, който също съдържа въглерод. Аз така мисля. Ефективност на строителството. Това е изцяло нова тема, която би ни отнела една конференция сама по себе си. Но кое е на първо място? Ефективност на строителството или на отоплението? Ще видим ролята на термопомпите. Радвам се, че можахме да видим какво се прави в Тузла и се надявам да научим повече за това. Следващите няколко неща, които искам да спомена като малка организация, която ние ще направим, е национално проучване, за което все още нямаме средства, за енергийната бедност, също взимайки предвид и типологията на сградите. Това е най-доброто, което можем да направим, само за да разберем кои са най-добрите възможности. Съществуващите схеми за финансиране, за да видим колко се харчи в момента и къде има място за подобрение. Бих казал, че има много място за подобрение. Каня ви на 2 декември 2020 в Сърбия. Имаме високи амбиции. Ще направим регионална конференция, от която се надявам политиците ни да научат много. И наистина искаме да се разработят едни нови политики. Имаме избори през април в Сърбия, така че ще имаме ново правителство и мислим, че това е добра възможност да се опитаме да въздействаме върху техните политики през новия мандат. Ще ви пратим покани за тази конференция. Благодаря ви. Благодаря, Александър. Искахме още от миналата година искаме да те поканим. Искахме и на миналата конференция да дойдеш. Продължаваме веднага с презентацията на Петър Хлобел. Само едно кратко съобщение. Въпросите към всички презентации ще са накрая на куп. Не знаем какво ще станем с кафе паузата, защото вече сме в времето за кафе пауза. Предлагам кафе паузата да стане много гъвкава. Без да се трупаме, всеки, който когато иска, кафето е отзад, можете да ходите да си вземете, за да може презентациите да си тъкат и да има време и за въпроси. Мога и да ви помогна, така че нещата да стават с някакъв ред. Петър, мога ли да си пусна презентацията? Прекарах доста време, мислейки за местното отопление и регионално отопление, как да изградим устойчиви алтернативи. Така че сега ще се опитам да разгледам един пример за едно домакинство. Като примерът е с моята собствена къща. Мисля, че е по-лесно да разгледаме моя начин на мислене по този начин. Сградата е строена през 30-те години на 20 век от дядото на жена ми. Реконструирана е през 2009. Основната причина за това беше намаляване на емисиите и енергийното потребление на къщата. Втората причина беше, че имаше
По това време имаше нова програма за енергийна ефективност, въведена от правителството. Аз бях част от консултативния екип при разработка на програмата и исках да пробвам как всъщност работи. И това беше програма с субсидии. Основната пречка беше, че инвестицията бе голяма. Мотивацията на моята съпруга не беше изолация на къщата, а беше, че по време на реконструкцията ние ще можем да се здобием с нова кухня. Не го казвам като шега. Защото смятам, че трябва да вземем това предвид с различните домакинства. Ако искаме да намалим въглеродните си емисии до 2050-та, до нула, трябва да притиснем всяко едно домакинство в Европа и в световен мащаб да променят кардинално къщите си, апартаментите си, така че да бъдат те по-ефективни и да не разчитат на изкопаеми гориво. И смятам, че най-големите бариери няма да бъдат технически, а мотивационни. Защо хората биха искали да го направят? Как да ги принудим? Чрез регулации или че ще намерим или да намерим правилния начин на мотивация? Това също е свързано с анализ на причинно-следствен анализ на позитивните изходи. Само от статистическа гледна точка, ако сравним Прага с България или с Балканите, както виждате, летата не са толкова горещи, зимите не са толкова люти, доста умерен климат и имаме сносно слънцегреене между април и септември. Останалите 6 месеца от годината не ни предоставя достатъчно слънцегреене, което бихме могли да използваме практично. Да споделя нещо за реконструкцията на моята къща. 14 см изолация, троен стъкъл пакет, много основен ремонт, напълно сме изолирали мазето и приземния етаж, както и покрива, така че пълна изолация на цялата къща. Ако взема предвид разходите, също така внедрихме соларна система и пълната цена на системата беше нещо от типа на 27 000 евро. Около 10 000 получихме като субсидия от правителството, но ако погледнем възвръщаемостта, тя е 14,5 години без субсидията и 25 години без субсидията. Обикновено хората не гледат възвръщаемостта. Мисля, че в нашия случай основната възвръщаемост беше, че съпругата ми беше доволна с новата кухня и удобството на къща като цяло. Моята организация често общува с банкерите и те обичат да представят инвестицията като обикновено вадят фактор от 1:3. Ако погледнете тук, със субсидия от 10 000 евро, инвестицията общата беше 52,800. Така че процента е 1:4. Така че доста по-добре се справяме от банките. И банките, които разглеждат инвестициите като енергийна на ефективност, но не взимат предвид всичките други подобрения, които правим по къщата, които са за моя сметка. Това също е важно гледна точка на комуникацията с вземащите решения, тъй като инвестицията и субсидията
биха могли да мобилизират и допълнителен обществен ресурс, но това трябва да бъде комуникирано с обществото. Да разгледаме отоплението. Когато го планирахме, имаше два фактора. По това време нямахме възможност да купуваме енергия от възобновяеми ресурси в Чехия, а само това, което се предлага на пазара, което е от атомна енергия и въглища. И когато седнах да изчисля, че колко от енергията ми идва от въглища, е 24% се оказа само. Така че природния газ е много по-въглеродно, смисъл, много по-ефективна от гледна точка на въглероден отпечатък. Ако имаме въглища, в ТЕЦ се изгаря с 35% ефективност. Загуби по пътя. Така че получавате 24% ефективност от началния капацитет на въглищата. Така че по това време намаляване на емисиите означаваше не ползвайте електричество. Природния газ може да ви спести въглеродни емисии. И освен това, очевидно аз бях заинтересован от използване на други ресурси и така се насочихме към дървото. И имаме дървена печка, която отопляваше цялата къща, като природния газ беше само допълнителен източник. Аз мисля, че използваме газ 25-30 дни в годината. Дните, когато е много студено и когато аз пътувам, защото няма друг в къщата, който да стане толкова рано и да запали огъня. Така че при тези обстоятелства използваме природен газ. Нямам сертификат за къщата, енергиен сертификат, но истинските данни са 41,3 кВт-часа на квадратен метър за година. Но вероятно данните ще бъдат малко по-ниски, ако трябва да са официални. Те не изчисляват реалната комбинация. Но трябва да призная, че моите цифри не са съвсем точни, защото не изследя толкова точно колко дърво изразходвам, горя през цялото време. Имам приблизителни изчисления. Гледна точка на топлата вода, използваме слънчеви панели, имаме котел за 4,4 квадратни метра. И нямаме нужда от допълнително отопление между 15 април, 15 октомври, което е 6 месеца. В момента сме в ситуация, в която искам да изляза от зависимостта си от природния газ. Първо заради климатичните промени и второ заради зависимостта от Русия. И така се опитах да разгледам различните възможности. Една от тях са пелетите. Доста е лесно да бъдат свързани с съществуващата система, но ще имам нужда от нов комин. И имаме малко пространство за съхранение и те не са напълно автоматизирана система. Бих искал да преминам към напълно автоматизирана система и ако след 30 години или 25 години ще съм на 78 и трябва да носа 3 кубични метра дърво, това значи, че ще ми бъде доста тежко. Част от въпроса е как хората могат да го използват. Пелетите са възможност, но има своите ограничения. Другия вариант е рекуперация на горещата вода. Проблема с рекуперацията е, че това е къща от 30-те години. Няма
система, която би могла, бихме могли да използваме за да изградим въздушна вентилация, което означава, че трябва отново да направим един супер основен ремонт, който е възможен, но ще бъде изключително скъп. Този вид технология изисква много пространство и не е много ясно как ще се побере в къщата. Друго, електричество. Значи в момента това е най-евтината възможност. Много евтино за свързване. Друга възможност са термопомпите. Те ще бъдат въздух-вода. И ще може да използваме 60 градусова вода, подавана към радиаторите. Тук ще имам нужда от много малко реконструкция. Ще бъде изключително лесно да се свържа с съществуващата система. Ще има умерена ефективност, защото 60 градуса не е много ефективна температура. Вероятно най-ефективната система са термопомпи 35 градуса, но това отново ще изисква много основен ремонт на къщата, защото това ще значи, че трябва да имаме подово отопление, а не радиатори, защото за подовото отопление може да използваме по-ниска температура за водата. Както казах, електрическото отопление би било 400 евро. Много лесно решение. Най-ниска ефективност. Най-сложното решение, всъщност не знам дали е най-сложното, но най-скъпото решение е рекуперацията. И това със сигурност ще има много сериозно въздействие върху самата къща. То решение са термопопите, но те биха стрували около 10 000 евро, което е трудно, защото трябва да натисна жена ми да предприемем инвестицията от 10 000 евро, на която има ужасящо дълъг период на възвръщаемост. И ние използваме газ само 30 дни в годината и за тези 30 дни би трябвало да платим 10 000 евро, което нали, няма много логика за да заменим природния газ. Но трябва да се върна обратно на мотивацията, както пример с новата кухня. Ако убедя жена ми, че може да сменим подовете, тъй като тя се оплаква, че те вече са на 80 години и изглеждат много добре, така че това може би ще бъде основната мотивация да я убедя да направим тази инвестиция от 10 000, за да подменим подовете и да свържем отоплителната система. Това е всичко. Благодаря ви. Благодаря. Това беше доста освежително. Надявам се, че жена ти не гледа директния стриминг, защото до сега щеше да се е запознала с всичките ти зли планове. Аз се мисля, че ни трябва почивка за кафе все пак, въпреки че плана беше друг, да има гъвкава почивка за кафе, за да имаме време за въпроси, но това ще остане за сесията преди обяд. Мисля, че ни трябват около 10 минути техническо време, за да се справим с новите презентации, така че заповядайте да пиете по едно кафе.